Не мога да ви опиша колко съм щастлива и колко дълбока гордост и удовлетворение чувствам. Честита ни победа! Тая сутрин и аз, вероятно като много от вас, още преди да съм си отворила очите, вече ревях, докато гледах всички тия видеа, цялата тая емоция и цялата тая еуфория. За мен тази победа не беше просто победа на българския талант. Това преди всичко беше победа на българския дух. Тази безкрайно талантлива и способна млада жена показа не само какво е талант, защото това, че тя има огромен талант, беше ясно и отпреди състезанието. Тя показа най-вече какво е психика, характер и вътрешна сила. Откакто излезе песента и започна целият този отвратителен хейт, просто се молех и вярвах, че Дара ще спечели. Първо, защото за мен поне лично тая песен е супер яка, но най-вече защото няма по-удовлетворяващо нещо от това да затвориш устата на дребните душици с действия. Та тези хора не заслужават точно днес да им обърнем внимание и да им отдадем енергия, но понеже това е концепцията на канала, набързо ще си поговорим за вековната злоба на роба и какъв е психологическия механизъм и причина някой чак толкова да се афектира от една песен, до степен в която да напада изпълнителя на личностно ниво, да го обезценява и да се опитва публично да го унижава. За съжаление, ситуацията с Дара и Евровизия се превърна в един много добър повод да вникнем в дълбочина в българския нарцисизъм и да се научим да го разпознаваме още по-добре. Та защо стана така? Откъде дойде цялата тази омраза и защо толкова хора я оплюха толкова яростно? Както сме си говорили в някои от най-скорошните ми видеа, една от основните характеристики на нарцисизма е именно липсваща способност за разграничение. Нарциса винаги търси сливане. Той не може да толерира чужда граница и чуждо различие и когато такива все пак възникнат, той преживява това изключително болезнено, защото го тълкува като отхвърляне, а отхвърлянето активира целия му вътрешен срам, който е в огромни количества. Подобен международен конкурс, какъвто е Евровизия, е потенциално изключително взривоопасен спусък да бъде активиран нарцисизма на всеки, който го носи в големи количества, именно заради самия характер на конкурса. На такъв конкурс всяка държава е репрезентирана от един човек, който изпълнява една песен. Това означава, че у всеки българин малко или много се появява усещането Дара представя мен пред цяла Европа. И точно тук идва ключовия и опасния момент. Хората, които са здрави и съответно са способни на разграничение, виждат ситуацията така. Това е изпълнението на Дара. Песента на Дара на мен може да ми харесва, но може и да не ми харесва. Нейното изпълнение, каквото и да е то, не ме определя и не казва абсолютно нищо за моята стойност като човек. Това е здравото възприятие. Но хората, които притежават много силни нарцистични характеристики, не могат да се разграничат по този начин. И така тези хора виждат ситуацията последния начин. Песента на Дара съм аз. Нейната песен и нейното изпълнение определят моята стойност. И именно тук се отключва огромния токсичен срам на силно нарцистичния българин. И така, ако песента от такъв човек се възприема като слаба, този човек несъзнателно преживява следното. Аз ще изглеждам като слаб, аз ще изглеждам смешен и мен ще ме унижат. И именно това възприятие води до популярния термин нарцистична рана или нарцистично нараняване. Защото именно това е най-големия страх на нарциса. Да не бъде публично изобличен като жалък, слаб и недостатъчен. И когато той се слее и сложи цялата си стойност в изпълнението на една песен, на една жена, и тази песен, която ще бъде изпълнена пред цяла Европа, на него не му харесва, тази млада жена вече представлява огромна и лична заплаха за него самия. Защото той несъзнателно е отдал на Дара силата тя да определя със своята песен дали той има стойност или не. И след като тя е изпълнителя на тази песен, тя се превръща в заплахата и тя трябва да бъде унищожена. Ако се чудите на какво се дължаха всички тези ужасно гнусни обиди и нападки към личността на самата Дара и към нейните качества, ето на това се дължаха. Изведнъж Дара бива обезстойностена на всички възможни нива. Като артист, като човек, като талант, само защото някой не харесва една нейна песен. Нарциса винаги, ама винаги реагира агресивно на различие и когато възникне различие, напада на личностно ниво. Ако дадена мисъл, чувство, песен или поведение не е по негов образ и подобие, моментално тя бива нападната и обезстойностена и не само самата мисъл, чувство или песен, а нейния носител. Самия човек, който е генерирал тази мисъл или песен. Именно защото при нарцисизма нямаме никакъв капацитет за разграничение. А ако нямаме разграничение, автоматично няма как да има и уважение. Затова здравия човек може да каже: песента на мен не ми харесва, на мен лично не ми е по вкуса, но въпреки това стискам палци на Дара и се надявам тя да има голям успех. Тоест, когато общуваме с здрави хора, несъгласието не води до пълна липса на уважение. Когато обаче
обаче общуваме с хора, които не са здрави, несъгласието и различието води до опит за обестойностяване, унижение и нападение на личностно ниво. Особено когато има и елемент на репрезентация. Този човек ще представя мен пред другите. Тогава нещата стават страшни и нарцисизма се активира с пълна сила. Та разбирате ли колко е опасен нарцисизма и до какво потенциално води да бъдеш с такъв човек или да имаш такъв родител или да отидеш да представиш България на Евровизия? А сега, когато Дара спечели и вече не се възприема от нарцисистите в уязвимата позиция, в която беше допреди победата, ще се случат едно от следните няколко неща. Или ще обърнат палачинката и сега ще са много горди с нея, защото вече е безопасно да се идентифицират с нея, защото Дара получи огромна външна валидация от цяла Европа, а не отхвърляне, както те се страхуваха. Тоест, Дара вече изведнъж се превръща в източник на валидация за тяхното болно его, а не в източник на потенциално засрамване. Така че вече много обичаме Дара, но я обичаме не когато тя има нужда от любов, обичаме я когато е безопасно и удобно за нас. Обичаме я само когато това няма да навреди по никакъв начин на нашето его или не дай си Боже на нашия имидж. С две думи, нарцисът те обича само ако му даваш и ако го валидираш. Иначе не струваш 2 стотинки и не ставаш за нищо. Та това е първия вариант на реакция от хейтерите от тук нататък. Втория вариант е това обесценяване да остане, но вече да се пренасочи към хората в Европа, които са гласували за нея. Никой вече не разбира от музика, тия в Европа са луди, явно хората са станали страшно прости, за да слушат такава музика. Едва ли не, на Дара вече нищо не мога да й кажа, защото ми затвори устата и вече не я възприемам като достатъчно уязвима, че да я нападам, защото аз нападам само когато възприемам, че някой е в слабата позиция. Освен това, на този етап вече бих срещнал огромно неодобрение от групата, защото вече Дара има изключителна подкрепа от народа, така че да продължа да нападам нея не е рентабилно и вместо да ми донесе бягство от срама и валидация, ще ми донесе много по-голямо засрамване. Така че това не ми е изгодно. Какво да направя? Сетих се. Сега ще обесценявам европейците. Така хем аз ще продължа да се чувствам отгоре, защото пак аз ще съм в ролята на съдника, който има по-добър вкус от другите, повече дълбочина, повече ценности и повече разбира от музика от другите. И сега вече ще бягам от собственото си чувство за незначителност, като обестойностявам европейците, които са избрали песента на Дара, а не самата Дара. И третият вариант е най-любимата реакция на нарциса, когато бъде хванат натясно. И реално няма какво да каже. Тази реакция се нарича какво толкова съм направил? Излял съм 3 кофи злоба върху човек, който с нищо не го е заслужил. Вие сте много чувствителни и много насериозно приемате нещата. Нищо кой знае какво не е станало и нищо кой знае какво не съм казал. Тук деликатно се отказваме от отговорност за собствените си думи и действия и правим реакцията на другия проблема. Не че аз съм казал или направил нещо, което не е окей. Вие нещо прекалено много се вживяхте в тая история и явно сте прекалено чувствителни. Така че сега вие отново сте проблема, че правите моите думи на такъв въпрос. Явно си имате някакви емоционални проблеми със себе си, щом толкова задълбавате в нещо толкова незначително, като моята злоба и омраза. В обобщение с 2 думи, никога няма да се погледна в огледалото, никога няма да поема отговорност за постъпките си. Аз съм паразит, който просто търси как да избяга от собствения си срам и чувство на незначителност, като обестойностява другите и винаги проблемът е отвън. Супер жалка история. И все пак ще използвам тази тема да отида и в посока на това, защо хората толкова плюят известните личности. Като смятам, че това би било полезна информация не само за известните личности, но и за всеки един човек, който някога с много труд и усилия е постигнал нещо в живота си. Та всеки, който някога е изградил нещо, знае, че нищо не е толкова просто, колкото изглежда отстрани. Да създадеш каквото и да било е супер трудно и се искат много усилия, много постоянство и много богат набор от качества на характера ти, които също не са даденост, а си ги изградил и тях. И то си ги изградил с дискомфорта на безброй съмнения, грешки и провали. Именно затова хората, които някога нещо са направили и са се потрудили, имат тенденцията да са много по-уважителни към чуждия труд и чуждите усилия. Защото това да се потрудиш смирява. Именно защото знаеш какво е. А когато знаеш нещо какво е, можеш да го познаеш и от другия човек. За сравнение, има и едни други хора, които, как да кажа, не са преуспели в нито една сфера на живота си. Те нямат представа какво е съзнателно, целенасочено, самоналожено усилие. Тази концепция има някаква абсолютна абстракция. И именно от тези хора можем да чуем, например, тия чалга певици
само си въртят газовете по дискотеките и изкарват луди пари. Добре, що ме така, що ме толкова лесно и е само заради това, защо не идеш ти да си завъртиш газа в дискотеката, да видим дали някой ще ти плати такъв хонорар, дали някой изобщо ще дойде да те гледа и някой ще те извика ли отново. Най-вероятно няма, защото едва ли е само това. Ако беше само това, щеше да си на сцената точно 2 месеца, а не 20 години. Тези инфлуенсъри нищо не правят, само снимат някакви тъпи безсмислени клипчета по цял ден и имат стотици хиляди последователи. Хубаво! Айде, снимай ти едно тъпо клипче, обработи го, качи го и да видим дали някой ще те гледа. Ще успееш ли да накараш някой да отдели от своето време и внимание за теб и за това, което искаш да кажеш или да покажеш, що ме толкова лесно? Тея модели само се снимат, всеки може да се снима. Хубаво, като всеки може да се снима, айде виж тая снимка на Галена и легни у вас на кухненската маса по същия начин и кажи някой у вас да те снима. Да видим как ще докараш тая стойка, тая дълбочина на погледа и това присъствие и тая естетика. Няма как да стане. Да, ама тя снимката има ефекти. Хубаво да служи и тия ефекти. Тея наеми колко са високи, тия хора се самозабравиха, не знаят стойността на парите. Добре, супер, изкарай тогава ти пари, купи един апартамент, поеми риска, изтегли една ипотека, плащай я 20 години и то в условията на такава икономическа несигурност. Занимавай се с ремонти и майстори и след това ела и кажи, тия луди ли са с тия наеми. И доматите на пазара са скъпи, докато не си ги отгледаш сам. Посади си, поливай всяка сутрин и вечер месеци наред, да те хапят комарите, да им трепериш, ще има ли пчели, ще се опрашат ли, ще ги изгори ли слънцето, ще задуха ли вятър, ще падне ли градушка, купувай торове, препарати, пръскай и тогава ела и кажи 3-4 евро за домати е скъпо. Това, което искам да кажа е, че няма нищо лесно. Абсолютно нищо, което се опитваш да постигнеш, да развиеш или да изградиш, не е лесно. Има адски много трудности и се изискват ужасно много качества, за да бъдеш успешен или реализиран в каквото и да било. И хората, които вървят по този път или поне се опитват, го знаят и именно за това са уважителни и са смирени. Докато хората, които никога не са си мръднали пръста за нищо, не са изградили и развили никакви качества и са вечната жертва, са хората, които с най-лека ръка обезценяват труда на другите. Това идва от фундаменталното вътрешно усещане за липса. Не съм достатъчен, не се харесвам, не съм това, което ми се искаше да бъда. И всички тези хора, които имат успехи, постоянно ми напомнят, че това всъщност е възможно. Щом е възможно, значи проблема е в мен. Да, но аз няма как да поема отговорност за собствения си провал, така че вместо да погледна реалността за себе си в очите, аз ще се опитам за по-лесно да обезценя другия, за да не се чувствам толкова зле спрямо себе си. Така аз вместо да черпя валидация и чувство за стойност от себе си, от собствения си труд и от собствените си усилия, аз черпя валидация като опитвам да унижа тези, които се трудят и съответно са по-напред от мен, за да не се чувствам по-назад, където всъщност съм. Ако се върна на Дара, моите последователи по принцип са много интелигентни хора и съм сигурна, че виждате това момиче колко качества притежава. Първо да не говорим, че е на 20 и няколко години и вече е наложено име в своята сфера. Предполагам, че повечето от нас можем да признаем, че когато ние сме били на 20 и няколко години, повечето от нас изобщо не са знаели къде се намират. А тя работи от тинейджърка и е успяла да се наложи и да се задържи на сцената толкова много години и то при такава конкуренция. Разбираме ли за каква дисциплина, амбиция и дори социални умения говорим тук? Освен това има изключителен глас, изключителен талант, изключителна харизма, ходи по червения килим, все едно си ходи от тях по пижама, говори перфектен английски. Хореографията, която изпълни на Евровизия, беше най-добрата на целия конкурс. Защото знаем ли колко е трудно да пееш и да танцуваш по този начин в един и същи момент? За сравнение, повечето хора, когато отидат на разходка в гората, дори не могат да ходят и да говорят в един и същи момент, защото ще ни свърши въздуха и ще припаднем там. А тя пее докато танцува пред няколко милиона човека. На всичкото отгоре го прави с огромна увереност и лекота и то на 20 и няколко години, при положение, че това вероятно е първия и път на толкова голяма сцена. Някъде дори за секунда проличали, че това е първия и път. Абсолютен феномен. И съм сигурна, че това е само малка част от нейните качества и от нейния огромен дългогодишен труд и усилия. И в следващия момент идва един комплексиран нарцис и си позволява да се опитва публично да я унижава.
притежава, защото на него не му харесва песента й. И тук стигаме до друго изключително рядко качество, което Дара притежава. Знаем, че в началото, когато тя беше избрана да ни представя, супер много хора се обърнаха срещу нея и буквално казаха: ти не ставаш за това. Ти едва ли не си достойна за това, не си правилният артист. И тя съответно каза, че след целият този хейт още в началото е мислила да се откаже, но не се отказа. И точно тук продължаваме да виждаме само качества от тази млада жена. Много хора дори не могат да влязат сами в заведение в петък вечер, ако някой от масата им не ги посрещне, или да отидат сами на тренировка по йога, защото си представят как някой нещо може да си помисли за тях или някой да си каже: виж патая. В нейния случай хората, които тя ще представя, се обръщат срещу нея и съвсем директно й казват: ти не си правилният човек за това, ти ще ни изложиш. И това не е някакъв ирационален страх в нейната глава. Тази критика се случва на практика в реалността от огромен брой хора. И тя въпреки това не кляка, а казва: аз мога. Въпреки вашето мнение за мен. Направо настръхвам докато го говоря това нещо. Ето това е причината някои хора да успяват да постигнат нещо, а други не. И това е причината, поради която в началото казах, че това не е просто музикална победа и музикално признание за нашата страна. Това беше победа на българския дух. Победа, която да ни припомни, че все още сред нас има силни личности, лидери, непреклонни хора, които вярват в себе си и правят това, което правят със сърце и показват, че успеха е труден, болезнен и не идва на готово. И това, че е трудно и че някой ти казва, че не ставаш, не е причина и оправдание да се откажеш. И дори това прави успеха още по-сладък и още по-смислен. Аз даже смятам, че за нея като човек, именно защото не беше подкрепена от собствената си държава, тази победа ще натежи още повече и ще й даде още по-голяма увереност в себе си, отколкото ако беше подкрепена. Защото в такъв момент човек си казва: що мога да спечеля толкова категорично въпреки тях, кое ще ме спре за в бъдеще и кой ще ме спре? Аз явно мога. И именно това е вътрешното убеждение, което предопределя дали един човек ще успее в живота или няма да успее. Колкото и да имат роля външните перипетии и спънки, в крайна сметка характера и личните качества винаги са решаващия фактор. И мисля, че всички на някакво ниво го знаем. И именно за това има толкова злобни хора, защото и те също го знаят. И знаят, че те са проблема. Просто да знаеш, че ти си проблема, но в същия момент да нямаш капацитета да понесеш тази отговорност, е изключително болезнено състояние. И точно защото е толкова болезнено, избива навън. Човек търси да се освободи от тази болка, като принизява другите, така че да не отиват чак толкова напред, защото тогава той остава прекалено назад и се чувства безсилен пред себе си, защото му липсват качествата да напредне. А да искаш да си напред, но в същия момент да си най-отзад, е унизително и е гадно. И затова тази злоба изглежда непропорционална на пръв поглед, но всъщност е напълно пропорционална на разочарованието, което този човек чувства спрямо самия себе си. Ако говорим за болка, аз лично смятам, че най-болезненото нещо в този живот е загубата. И не говоря само на близки, но говоря и на потенциал. Да се обърнеш назад и да видиш, че си имал шанса, имал си всички предпоставки и си имал възможността да действаш по определен начин. И тези действия са щели да имат съвсем различни резултати за теб и живота ти. Но не си го направил. И не си имал основателни причини да не го направиш. Просто е така от лекомислие, от липса на воля или от мързел. И момента е минал. И никой няма да ти върне тези 10 години, в които си можел да полагаш усилия и вече да имаш нещо изградено. И никой няма да ти върне пропиляната любов, за която не си положил достатъчно усилия и дори не си разбрал кога тя е изтекла между пръстите ти. Никой никога няма да ти даде шанса да се върнеш в миналото и да започнеш да полагаш усилия на време. А колкото повече време минава, толкова по-трудно е да започнеш, защото стартът ти не е равен. Не започваш на чисто, а започваш с натрупано усещане за провал, без дори още да си се провалил на практика. И именно затова много хора никога не започват. А когато това е усещането, което носиш за себе си и за живота си, няма как да видиш някой, който полага усилия и труд и да можеш да оцениш неговите усилия и труд и да се радваш искрено на неговите успехи. Просто няма как да стане. Така че нека тази победа ни напомня, че всъщност за да успееш в нещо не ти е нужен нито попътен вятър, нито чуждото одобрение. Единственото, което ти е нужно, е ти самият да вярваш в себе си, да правиш това, което правиш с сърце и с автентичност, да полагаш усилия и да бъдеш постоянен. И
когато някой не може да види или оцени твоите качества и усилия, това не означава, че тях ги няма или че те нямат стойност. Означава единствено, че той самият вярва за себе си, че той самият няма нито качества, нито стойност. Още веднъж честита ни първа победа на Евровизия и не само първа, но и категорична. И не само категорична, но и въпреки всичко. Пийте днеска по едно за Дара, защото тази млада жена е феномен, който ни припомни за непреклонния български дух и че в нашата българска семка има нещо много специално, много силно и много непримиримо. Това беше най-смислената ни победа от много време насам. Дара ни припомни кои сме и какво можем, така че нека да спрем да го забравяме и по-често да се гордеем. А тези другите, за съжаление, винаги ги е имало и винаги ще ги има, но важното е, че когато погледнем назад в историята ни, можем да видим, че те никога не са били решаващия фактор и днес също не бяха. Така че бъдете повече като Дара и по-малко като тях.